Не знам какво ще правим това видео, човек. Здравейте на всички! Аз съм Руси и добре дошли във второто видео от поредицата "Първият компютър на моето дете". В първото видео, ще го оставя като линк в описанието, в първото видео ви разказах каква ми е идеята като цяло и защо съм се спрял на точно тези решения за първия компютър на моето дете. В това видео започваме всичко. А какво се случи? Останете до края на видеото, за да разберете. Междувременно не забравяйте да ударите по един лайк и да се абонирате за канала, така че да не изпускате следващите части. На този етап имам няколко задачи. На компютърът има инсталиран Windows, както и има доста мои файлове. Компютърът разполагаше с 256 ГБ SSD, на което е операционната система, както и два хард диска по 2 терабайта на Seagate, които са почти запълнени с мои неща. В днешното видео ще си подредя нещата, ще видя дали имам нещо важно, което да му направя бекъп и ще разгледаме бенчмаркове. А като за начало трябваше да реша проблема как да му запазя Xbox-а и компютъра едновременно само с един монитор. Решението беше HDMI Switch. Струваше ми около 20 лева. И след като тествах нещата, се оказа, че наистина работи и проблемът е решен. Вторият проблем, който трябва да реша, е да реша коя Linux дистрибуция искам да инсталирам. Но ще използвам това, че компютърът в момента е с Windows 11. Не е бетван скоро. Ще го пуснем, ще направим тестове, които можем да направим и под Linux, за да видим каква е разликата и дали наистина ще спестим толкова ресурси, като минем на Linux. Да, както обичам да казвате, ще кажете, да, ама той е дете, той има нужда от игри. Да, точно за това му запазвам Xbox-а. Първите неща, които ще започна да го уча с компютъра, е как да работи с мишката. За да не се бавим толкова много, ще си видим направо в Windows. Айде! Добре, вече сме в Windows. Нека да видим спецификациите на компютъра, за да не ви излъжа нещо. Външната видеокарта не съм я слагал за сега, ще я сложа чак под Linux. Имаме 16 ГБ RAM и AMD Ryzen 3 3200G. Използваме тази конфигурация. Уоу! Какво беше това, бе? Какъв бенчмарк за компютър мога да използвам? Както под Windows, така и под Linux. Добре, кой ще ми препоръчаш? Geekbench. Окей, нека да си изтеглим и да си направим тестове с Geekbench. Насладете се на бързия ми интернет. Не знам дали чувате във видеото, но на този компютър трябва да му се оправят вентилаторите. Later. OpenCL или Vulkan. Нямам никаква идея. Run CPU Benchmark. Добре, направи 940 точки на Single Core и ето тук ще ви оставя допълнителната информация, ако някой се интересува, допълнителните цифри, които е показало, можете да си паузирате. Продължаваме с GPU Benchmark. Добре, готов е GPU Benchmark и изкара на OpenCL 9944 точки. Това е с вграденото видео. Както казах, външното нямам за намерение в момента да го закачам, защото под Windows правеше някакви проблеми, доколкото си спомням, и затова го махнах. Ще го закача направо под Linux и там ще направим тестовете и с него, ако е възможно. Докато чакам, искам да ви обясня, че не точно заради тези бенчмаркове и дали е малко по-бързо под Linux или не, избрах първата операционна система, на която ще се учи малкия, да бъде Linux. Още днес, като включих компютъра тук, то ми се наводни с апдейти. Малко по-късно не закъсняха и известията. Искате ли Copilot? Няма ли да си купите още място, че хранилището ви е пълно? Няма ли да си заплатите за офис? И всякакви такива Windows-Microsoftски неща, които някой път просто ме владяват. И за да си спестим главоболието, тате какво значи това, тате какво значи онова, ако ги няма тези известия, по-добре. Да, знам, че има заобиколни начини да се реши всичко, но предпочитам така любимия за мен Linux. 9650 точки. Ще скролна отново надолу, който желая да си паузира. Няма да ви направя част как се сортирам файловете под Windows, как се прави бекъп и така нататък, защото под Linux е по-интересно. Така че ще ви очаквам в следващото видео. Мисля, че това е напълно достатъчно за днешното видео. В следващото видео ще направим инсталацията на Linux. Ще използвам видеото, за да направя цялостен
туториал как се инсталира Linux, след което ще инсталираме нужните програми за малкия и ще видим неговата реакция. Така че не забравяйте да се абонирате и да оставите по един лайк на това видео. Ще се видим следващия път.